пиян, животът ми без теб е пропилян. Как можах да съм такъв глупак? Ти си. Чашата се давя всяка нощ. Имай глад това малки. Болката После ме ще извадим една снимка как е обесен. Виждам крайно този кой сега до теб успива? Трябва... Колко ли ми се присмива? Щом допуснах да си тръгнеш ти, до теб заспива. Трябваше това да съм аз. Трябваше да си щастлива. Как се сипа всичко между нас. Абе, на тебе, който яде микрофона, ще направи бати грешка. Ду-ду-ду-ду-ду.